Здравейте! Аз съм Николай Събев и съм водач на листата на Продължаваме промяната за област Русе. Ние сме тук, за да направим промяната възможна. Ние сме тук, за да видим нашето общество богато, добре уредено, общество от свободни българи. Ние имаме нужда от вашата подкрепа, за да се случи това. Ние имаме нужда да гласувате с номер 25 в изборния ден. Но ние имаме нужда от вашата подкрепа и в бъдеще, за да не се случват повече никога тези ситуации, в които държавата ни да е заладяна от хора, които крадат от нашите данъци, от нашето бъдеще, от нашите деца. За да не се случва повече никога тогава, трябва да направим нужното, за да имаме едно работещо гражданско общество. Само тогава ние ще имаме добро бъдеще за нашите деца. Изберете промяната! Изберете богатото, добре уредено общество от свободни българи. Гласувайте с номер 25. Аз съм Рени Стефанова и съм част от Продължаваме промяната. Аз съм част от Продължаваме промяната, защото желая в нашата държава да има ясно право и правила, добро правоприлагане и справедливост за всички. В момента имаме лошо законодателство и това ще бъде предмет на промяната и то ще бъде променено. Имаме лошо правоприлагане и това е приоритет на промяната и това ще се случи. И не на последно място, променяйки съдебната система, считаме, че ще промени обществото, което ще живее и ще работи в по-нормална среда. Моят основен приоритет е нулевата корупция. За да бъде възможна такава нулева толерантност към корупцията, е необходимо да се извърши съдебна реформа с промени в Конституцията. Убеден съм, че по този начин ще докажем на обществото, че влизането в политиката, в политическия живот, не е непременно влизане чист и излизане окален в корупция. Така България може да постигне много. Аз съм Велико Минков от коалиция Продължаваме промяната номер 25. Казвам се Пламенка Ангелова и съм председател на политическо движение Социал-демократи. Включихме се в Продължаваме промяната, защото в тяхно лице видяхме хора, които са готови и реално показаха, че могат да променят статуквото, да се борят с корупцията и смятам, че заедно можем да направим промяната в България. Личните ми ангажименти са свързани с моите компетенции в областта на образованието и културата и аз и мечтая те да станат на първо място в ценностната система на политиците. Ако искате да променим България, гласувайте с номер 25. Купуването и продаването на гласове е престъпление.